Кратък преглед на оранжерия май 24 година. Понеже отвън е страшно мокро, вали всеки ден и не мога да влеза. Това не е картофата. Това е бурян човешки бой. Един е 60 поне. Не може да влеза. Къде съм скубал там. Обаче не е възможно всичко по това. И единствената възможност, освен ягодките, да обърна внимание на оранжерията. 24 квадрата, 43 растения, които част от тях вървят добре. Мисля, че 4 от тях не вървят добре. И още 13 имам по кофички и саксии, които трябва да съдя някъде отвън. В момента няма възможност. Ето ги от саксийките. И 5 лихи, Т-образно. И тук съм с капандури. А пък връзването на домата вертикално става така. Това е корда рибарска за гирим, ловене на сон, на смалок. 1 мм или под 1 мм. Отгоре съм опънал тези хоризонтални телове, на които есента съм закачил и тия работи. Това е електрод. Електрод, който тук е вързан с рибарската корда за въжето, стомаленото. Есента се дига така, а пък пролетта се забива е така и после усуквам около него растението. Това е на, мисля, че на 4-та година. Така. Отгоре тиловете изглеждат по този начин. Е така. И не си играя всяка година да слагам сезал. Да слагам сезал тук. Слагам 3-та или 4-та година, казах. Е тая корда, дебела. Дигам там горе. Есента и по време ги слагам в земята с този ченгел от електрода. След това ми е разсада от пловдивската капия, който трябваше да засадя, но отвън времето не ми даде. И тук са различни видове домати. Имам тук някакъв завръз на първа китка. Това е пинкрок. Нататък какво има? Маруля съм садил, което е останала. Тъгетите са. Тук част от останалите ми разсади, които ще съдя някъде отвън или ще подаря. И как съм пресукал кордата на растението. Да. Розово сърце на Изака Марица. Албенга, сърцето на албенга. Тя върви най-стръвно, но няма завръз. Морко съм слагал есента. Само съм го ръснал. В момента имам това. Тъгете са. И някое растение, което не върви както трябва, да се чудя да го заменям ли, да не го ли заменям. Имам 13 растения, мога да ги направя. Марулята ми, която мисля, че е последната или предпоследната в оранжерията главеста. И
последното ми действие е засаждането на пипера в южната. Това е юг, това е изток. И тук се слагам пипер. Една леха от 20-25 см едно от друго, шахматно. Засадено е преди 3-4 дена. Даже и днеска съдих. И това е повода за видеото. Защото днеска се опитах да съдя, обаче не ми поспоря. И така, това е част от капковото ми, което още не е инсталирано. Аз го махам зимата. Това са ми водоземките. Там е тръбата. Там се влиза в оранжерията с 3/4 цол. И тук е афен, който на първа китка тук е завързал два домата. Тук е изток. Изток-юг е втора китка. Мисля, че ще имам домат озрял. Предполагам първата десневка на юни. И във втория афен. Първа китка. Третия афен. Първа китка, добре. И продължава да връзва. Ето втора китка. Едно вързало. Трета. Аз ги водя остъблено. Под първи колтук. Под първа китка, извинявам се. Под първа китка оставям един колтук. Той върви така. После ги събирам. Още не съм ги връзвал. Ето кордата, за която обяснявам. Която е забила долу с този ченгел от електрода. Тук са ми бататчетата, които въобще не искат да правят каквото и да било. Сигурно са на 2 месеца. За първа година пробвам батат. Той ще става расът. Това се отчесне и ще се сложи в земята. Но то отдавна трябваше да бъде сложено. Тъй, го пинкрок. Къдъната ми. Пинкрок. Слабичко растение с едно. Така се получава понякога. И тъй. Това е обзора. Тук не разборията около кофите с турът, с пепел, вода. Ей краставичките ми. Едно, две, три, 4 двойки. Като зад тях са строени от запад, север. Съм сложил тази арматурна мрежа, която ти да се катерят. Кърпата, с която се бърша, когато свърша някои местни работи. И тук имам една двойна врата, сега то не се вижда. Сега, това е вратата, която се отваря, голямата врата. Тук има една малка врата, която се отваря също навън. И краставичките излизат така и се качват нагоре. Голямата врата е двойна, горе, като портал. И да се проветрява.